Так. След видеото е пак и аз първият път много бързо минах за някои от протекшените, за някои от тях малко не ми беше подготвила главата, бях ги забравял. И затова този път съм се подготвил малко малко допълнителна информация, като някои тия неща вече ви казах предния път. Този път ще влезем от малко повече дълбочина и ще видим малко код реално. Това, което виждате, е реално от NetSec репозиторито в GitHub. Съответно, можете да си свалите тия неща, примерно там. Къмитвам и ще къмитвам всякакви други допълнителни такива примери на там. Така, N-Protect-а. Аз споменах за N-Protect. Може би сега ще бъде по-удачно това нещо. Да го отворя с едно V. И да сложим малко да го мръднем наляво, защото не се виждат нещата. Така вече се чете. Перфектно. Така, значи ISLR и KSLR някакво ги споменавам пак. Memory mapped файлове не споменах предния път. Проблемите с memory mapped файлове са, че реално един файл, който ви е отворен от application в момента, той резайдва в паметта на програмата, но той е и файл на хард диска. И съответно друга програма може да променя този файл и по този начин да ви променя паметта на вашия апликейшън. Това си е проблем и пак казвам, идва input валидация. Тук трябва вие да валидирате всичко, което четете, независимо, че вие вече сте почнали да четете този файл, да го проверявате съответното нещо, дали не е щупено по някакъв начин и тогава да ви се получи, примерно това да прочетете и после да се окаже, че е shell код, вие да взе да го екзекютнете, разбирате ли на крабия. Идеята е, че освен нормалните файлове, имате и memory mapped файлове, с които вие работите. NHXBit-а някакво вам обясняваме повече. N-Protect. N-Protect идеята е тук да може да кажете на определени memory page-ове в memory space на вашия процес, какъв тип са. Можете да направите така, че даден memory page-ове изобщо не могат да бъдат четени. Кога това е смислено, ами представете си, че имате multi-thread application, искате да си направите даден memory page-ове да не могат да се четат от съответния thread, който току-що сте направили, маркирате ги като да не могат да бъдат достъпвани от този thread. Съответно, имате възможност да ги направите read-only, може да ги направите да се променят или да се екзекютват съответните memory адреси. Това ви е N-Protect. Сега ще ви покажа една програмка с GETS, което е супер insecure на C стандартна библиотечна функция, не ползвайте. Но с нея се показва се илюстрира много добре. Сега, какво беше? Code. А не, тук е Stack Protection. Така, секунда. Така, сега вече се вижда кода. Не? Така, това е стандартна програмка. Сега ще разкажа малко. Първо, това тук е за да дизейбълна ето Learning Prebuild. Следващото нещо е за атрибюта, след малко ще стигнем до него. След това се дефинираме една функция, която прави alloc A. Alloc A е автоматично алокирате някаква памет, която автоматично ще бъде фрийната за вас. Не ползвайте тази функция също. И двете са тук за пример на какво не трябва да правим. След това имаме една проста функция. Тази функция fun изобщо не ползва. Тя е за да инвестира stack протектора, ще ви покажа след малко. След това имаме една UserRead функция, която прави GETS, реално чете от някакъв буфер и чете от Sutterdream и го вкарва на вашия буфер. Забележете, че буфера има 28 характера. И това е важната част и мейна ние просто викаме UserRead, нашата функция отгоре. Така. Може би най-добрият вариант би било, който да направя ако измести това така. Добре. Още малко само. Добре. Коригирахме го за екрана. Така. Ето ни Stack Protection.
Сега тук ще разгледаме make файла. Таргетите ни трябва да продуснем следните бинарки. No Protection, Stack Protection, Fortify 1, Fortify 2. Така, No Protection се компилира с следните параметри, всичките грешки, с прагни, за да може да инкурнем реално... за да може да работи тази прагма за дизейбълване на грешките, реално използваме make файла. За да може да използваме една прагма от предния етап, слагаме with pragmas и след това го казваме излично, че не искаме да слага stack protection на GCC и компилираме това си в файла no protection. Така, имаме и следните неща за Stack Protection, слагаме функция Stack Protector, за Fortify Source 1 и Fortify Source 2. Сега ще покажа какви са разликите. И така, отиваме на другия етап, тук затваряме и пускаме на Make. Така, тия грешки се остават нарочно. Така, Dangerous е функцията, GCC го казва, не да не се правите на ударени, а ние в случая искаме. И сега имаме No Protection. Така, чакайте малко само. Искам да го ресайзна, за да се вижда какво е закитвам. Ако ще намаля шрифта? Не, няма нужда да се намаля с шрифта, защото няма да може да четете. Така, казва се следния. Така, това нещо работи, ако го направим следното. Така, изпълняваме, пак работи. Сега обаче ще направим следното нещо, ще се лекна тук е така, пействам го и имам segmentation fault. Така, какво се случва в случая? Тук имаме buffer overflow. Нашия buffer overflow е в... ето е тази функция userRead. Нашия буфер е 28 character, ние сме сложили повече от тези 28 character и се опитваме да екзекютнем нещо съвсем различно, което не е даже в паметта на нашата програма. Съответно, нашата програма, тя се екситва и казва, съжалявам, опитва се да аксеснеш нещо грешно. Така, сега, какво ще се случи, ако същото нещо го имаме с Stack Protector-а? Ето ни е Stack Protection-тата програма. Както виждате, работи нормално. А сега като сложим пак някакъв дълъг стринг, забележете, че GCC тук ми казал, не GCC, Libsy тук ми казал, Stack Smashing случва се атака в стека ни. И ние сме го детекнали и затова спряхме програмата. Защо това е важно в случая? Предния път, като ви обяснявам за Stack Protection, казах, че това е слагаме една цифричка някъде преди изпълнението на функцията, за да може, когато има buffer overflow, в случая Stack Overflow, тази цифричка да бъде подменена или да бъде overwritenта, ние като проверяваме, да видим, че цифрата не е вярна и да кажем, окей, няма да продължим да екзекютираме програмата. В друг случай, може би трябваше да екстендна малко примера тук, за да видим как може да се направи реален експлойт, т.е. програмата да експлойт, например, някакъв shell код. Може би ще го направя за следващия път, да го кача в гита. Така, сега това, което трябва да видим е разликата между двете програмки. Тук малко асембли ще ви трябва. Не се стряскайте, ще обясня всяко едно нещо. Мъничко асембли ни трябва, за да може да разберем какво се е случило. Първо ще използваме readelf командата. Ще му кажем -a, което е всичко, върху no protection-а и така, и тук ще потърсим за fun. Значи, това дъмпа реално на как изглежда програмката ни и как са наредени функциите една след друга в съответното нещо. UserRead, ето тук е така долу, ако го виждате. Опс, ще го сваля пак така. Това не е UserRead, е тук е така като функция. Това е намира се на този адрес, е тук е така. Тоест, атакуващия ще знае този адрес и ще знае този офсет от тук, от UserRead, примерно до фън, може да намери този офсет. Този адрес, реално атакуващия, когато пусне програмата с ISLR, когато имате Address Space Layer Randomization, реално
всеки път е различен и не може да го знаете предварително. Съответно, атакуващия по някакъв начин трябва да го намери и след това, ако да кажем имаме някаква функция, която искаме да екзекютнем от това нещо, като ето е тази фън, да кажем, просто трябва да се намери офсета и да се опита на такъв офсет да джъмпне нашата програмка. Сега нека да разгледаме абсолютно същото нещо с Stack Protection. Така, фън, отиваме. Така, това, което ще забележите преди фъна е тук, е така, е, че имате едно долу-долу Stack Check Fail функция introducent-а. Това, което се случва е, че GCC, когато сте му сложили Stack Protect, отива и introduce-ва function в кавички, защото не е bash function, function, който проверява дали вие ще ретърнете на правилното място, т.е. не дали вие ще отидете на правилното място, а дали кенерето ви, което сме сложили, е с правилната стойност. Сега, проблемът е, че и атакуващия може да види същото нещо, т.е. що може да прочете програмата, т.е. що може да екзекютне, в повечето случаи може да я прочете, в повечето, не във всички. Така, ако може да я прочете, може да види, че имате Stack Protection. Та сега, разликата между Stack Protectorите е написана в Makefile, оставих нарочно. Това е извадено от документацията на GCC, не съм си го измислил, копирал съм го, copy-paste, оставено в Makefile, за да ви става ясно, когато вие си компилирате тия примери. Значи, Stack Protector-а, идеята му е да може да сложите този кенери чек само на определени функции, които се смятат по принцип, че са опасни. Alloc, gets и така нататък. Тези, които смятаме, че са опасни, или функции, които инклюдват тези функции. Разбирате, затваряха Stack Protector около фън. Така, проблема на това нещо е, че това не са всички функции. Не е за всички. Имате Protector All, ето тук тази опция, Stack Protector All, при която вече отидете на всички функции, които без всички функции, без значение, като проблема на това нещо обаче е, че вие сега сте интродюснали това кенери на всяка една функция, което е още един function call, защото реално е само една проверка на число, но е още една проверка на всяка една от вашите функции. И ако това ви е супер hot call, част от програмата, която се изпълнява много често, това е много голям проблем за перформанса на вашия application. Така че в някои случаи не бихте желали да правите това нещо с Protector All. Реално, например, Linux kernel, въпреки че може да го компилирате с Protector All, никой съкъл си не би го компилирал с Protector All. Това ще забави драстично Linux kernel. Така, Stack Protector Strong е същото нещо като All, само че имате допълнително нещо. Примерно функции като Sutter-cat, Sutter-n-cat и някакви други string-related функции, които са well-known за да се използват за вратичка за експлойти, се променят, реплейсват се с други функции, това след мъничко ще ви покажа да го видим не реално в Alpha как изглежда, с други функции, които ни показват, ни правят допълнителни чекове. Проблемът на това нещо е, че това още повече ни хитва перформанса. Освен че имаме Stack Protector на кенерито, сега имаме и точно някакви проверки на всяка една стрингова функция, която имаме. И то не е само тях, не има и няколко integer функции, които се проверяват, за да не рапва и така нататък. Съответно, проблем. Затова се ражда и последното нещо, което е Stack Protector Explicit. Explicit, така може да кажете, кои функции искам на... Stack Protector не е изключен за всички функции. Но за тези, които са маркирани, че искам да има Stack Protector, се включва Stack Protector. Това нещо как се прави? Ами тук е така в тази функция, вместо да дефинираме void fun any proxy, слагаме един атрибут, който е void атрибут Stack Protect и знаем, че тази функция fun вече трябва да бъде Stack Protect. И тогава компилатора, и вие сте казали на компилатора -f Stack Protect explicit, и тогава тази функция се компилира с Stack Protector, а другата няма да бъде с Stack Protector. Окей? Okay. Така, това ни е Stack Protector, видяхме го в едно върху отчето. Сега още мъничко само да покажем. Така, това, което исках да погледнем е retail-а на... не retail-а, object dump от no protection, less и сега use read. Така. Значи,
За да разберете за какво става на въпрос, това е нашата мейн функция. Тя се намира на този адрес и отдолу са надолу продължават вече самия код на програмата. ESP е stack pointer регистрирани. Сега тук сме казвали, че искаме в ECFX да заредим от стака плюс 4, от текущия стак плюс 4, да заредим информацията в ECFX. После в стак пойнтера сме сложили това нещо и така нататък. Правим някакви промени тук. Тези промени, предвид на че нашия код представлява само това нещо, тези промени, които виждате тук, най-просто казвам се речат пролог на функцията, т.е. вие подреждате стека, за да може да извикате функция. След което викате UserRead. UserRead е малко по-нагоре, ето ни е UserRead функцията и ето това, което прави в момента. EAP, EBP, ECP и така нататък. Не, те са EAHX, EBHX, ECHX, извинете, ето и тези. Приемете като първи, втори, трети аргумент на вашата функция. Нашата функция обаче не приема никакви аргументи, не така беше. UserRead не приема никакви аргументи. Съответно, тези параметри тук, EAHX, са на други функции. И ето нереално това е на GETS параметъра, който ние подаваме. Сега, това, което трябва да забележим и тук, е stack pointer-а ние сме си го запазили и след това в stack pointer-а му казваме, че мърдър е 28, нещо така да бъгва 28. Така. След което си подготвяме реално екзекюшване на нашата GETS функция, отново като привикането на UserRead и прочитаме нещо и го слагаме в съответния адрес. И след това ливаме. Това е без Stack Protection тук. Така, същото нещо, нека да го видим с Stack Protection. Така, отиваме main. Ето ни го мейна. Така, първо трябва да видим, че тук има някакви неща допълнително в повече. Горната част изглежда еднаква като преди. И сега отивам на UserRead. UserRead вече изглежда доста по-различна функция. Забелязвате ли? Така, защо по-различна? Казва се ми е тук, че след като сме викнали GETS, това е някакви проверки тук е така. И реално в JS регистъра, сега забравих как се казва, сутринта го прочетох и пак го забравих този регистър как се казва, в JS регистъра сме записали едно число. При компилирането на нашата програма сме записали това число 14. И ако това число не е 14 при проверката ни, когато изпълняваме тази функция тук е така, реално знаем, че някой се опита да направи stack smashing, overflow на домени в стека и тя е по-вероятна return pointer, не return pointer, а кенерит, защото return pointer може да не бе не стигнал от него, но кенерито е променено и затова ние ли имаме. В другия случай, тя просто ще да продължи функцията на към съответния адрес, който имаме в момента в стека. Следващия адрес в стека. Stack Protector работи просто като интродюсва още код в вашите функции. Това тук, което гледаме е байнерито, то е в машинен код. Това нещо се е деасемблира, Object Dump е команда, която взима едно байнери и го връща до асембли код. Това, което виждаме е тук отдясно с инструкциите, които се изпълняват. Реалните регистри, подадени към тези инструкции, така както бихте написали примерно асембли код на NASA, например. Вляво, първата колона ми е адресите, където се намират съответните инструкции и офсетта с параметрите. И реално това е байнери кода, който е бил прочетен. Това е байнерито в HEX. Okay? Това е и не ви трябва супер много, в случая push, mov, мисля, че са доста self-explanatory. И ако не е ясно, push слага нещо на стека, нещо в момента в съответния регистър. Mov може да го приемете като копиране на информация от един регистър до друг регистър. И това, което ние гледаме тук е така. Jump, ако е equal, отиди на този адрес. Ако не, отиди на другия адрес.
Окей? Okay? Супер тривиално изглежда нашия if е така. Сега, няма нужда да знаете много асембли, за да разберете, че се е проявила нова инструкция, поради простата причина, че е нова функция, поради простата причина, че функциите ви са е така описани. Проблема на цялото нещо е, че ако се опитате да деасемблирате код на атакуващия, най-вероятно това тук ще бъде стритнато. И няма да виждате имена директно. Да, нека да ви покажа как изглежда стрипното. Strip Stack Protection. Така. Окей. Okay. Къде си main? Айде. Той, че е стрипнат, но main е след libc start main, което е един offset сега. Така. Да. Така. Е. Сега вече, тъй като нямаме разделението между функциите, защото е стрипната тази част от програмата, от байнерито, в текст частта на байнерито може да намерим реално къде са ни функциите. Аз се ориентирам от функция, която знам, че има вече в кода. Отивахме на gets, ето къде е така. Реално, тук виждате, че имаме stack protector. Не ви става ясно, че това нещо е реално в UserRead, защото UserRead е махнато като име, вече това е просто един адрес в байнерито. Но реално това беше кода ни точно от UserRead, при малко ако си спомнете, просто това е точно този код. Аз го намирам просто като използвам offset gets, която няма как да е стрипне, защото е стандартна библиотечна функция. Освен ако не си е имплементирал сам човека. Така. Следващото нещо е Fortify Source, ви казах, че трябва да разгледаме. Fortify Source има стойности 1 и 2. Стойност 1 се използва, когато ползвате -O1. -O1 е оптимизация Level 1. -O2 е оптимизация Level 2. Ако ползвате O2 и нагоре, трябва да използвате Fortify Source 2. Това е разликата. Ами функциите, които... функциите. Fortify Source първо какво е? Fortify Source идеята е за функции, които знаем, че правят лоши неща. Sutter-cat пак е един добър пример. Имаме имплементация, която е по-сигурна от стандартната библиотечна функция на C. С някакви допълнителни проверки, така че да не може лесно да се случва buffer overflow. Съответно, вие може да не ги знаете с тези функции. Вас изобщо не ви интересува. Единственото нещо, което трябва да направите е да се сложите Fortify Source 1 и Fortify Source 2 и навсякъде, където компилатора намери, че вие ползвате несигурна функция, той ще се опита да я вземе и да я реплейсне с код, който е много по-добре тестван от гледна точка на сигурност. И функциите правят допълнителни boundary чекове, за да не може да overwrite лесно destination буфера. Okay? Това е Fortify Source. Съответно, защо имаме 1 и 2 и защо са различни? Ами защото при различните оптимизации, които прави компилатора, реално resulting кода, асемблито на машин кода, който се генерира, е различно структуриран. И тъй като тия функции не са директно функции на C, които се компилират наново, а са готови асембли инструкции, които правят точно това нещо, трябва да използвате един тип функция за оптимизация Level 1 и друг тип функция за оптимизация Level 2. Защо нямаме Level 3 и така нататък? Защото тези функции, които се оптимизират с O3 и нататък, реално нямат нещо, което е по-секюрно от тях в момента, затова няма друго. Окей? Така, това ви е Fortify Source. Нека да разгледаме и асемблито на Fortify Source, ако искате, за да стане ясно какво се случва.
Fuck, ναι. Fortify. No. Yes. Така. Use it, няма. Фона май трябваше да има. Fuck. Sorry. Значи нямам сатъркат в SQL, затова няма... Не е направена имплементация на Fortify кода. Ще го поправя това в екземпъл от вечера и ще го кача на ново. Така. Последно в... Това техикста е тук е така. Има малко линкове за хората, които искат да прочитат повече. Fortify Source, Stack Protector, информацията има е тук е така. Тази страница от LVN не е Full Stack Protector информация, а само за Explicit, мисля, че беше, и обяснение какво по принцип е Stack Protector. Така. И тук има една много готина презентация, пейперче за буферова фоли, което може да прегледате допълнително. И последното нещо, аз тук съм сложил едно софтуер, което се казва Ultimate Packer. Идеята на това софтуер, че е много проста, да obfuscate на байнерито ви, като реално сложи байнерито ви в друг executable, който събира байнерито ви динамично. По този начин, дори да имате нещо в байнерито, което е, да кажем, парола като string, можете да make sure, че няма лесно тя да бъде достъпна при reverse analysis. До момента, в който това нещо сте го билднали с премахнати имената на UPX-а, защото това има както да паква вашето байнер, така и да го ампаква. Така че трябва да си пачнете софтуера, за да го направите, да не може лесно да се ампаква вашия софтуер. Така, това и последно искам да обясня малко за HIPA, защото предния път си спомням, че HIPA Protection много вегли обясних какво е. Това е от Юнан Малок пейпера, той е Ивс Юнан ли беше, кай беше това? Да, Ивс Юнан. Той е пич, много готин ресърча правил върху алокаторите. Значи, най-простото нещо, което трябва да разберете, е, че от лявата страна имате стандартния стандартния memory allocator, който ви алокира хипа на чънкове. Обикновено това са някакви linked листове. Хипа, атаката там е много по-странна. Stack Protector беше ясна. Тоест, Stack Overflow беше ясен. Overflow-ваме някаква променлива на стека, която overwrite-ва някакъв return address и ние контролираме на къде ще отиде нашата програма. С хипа обаче това е динамично алокирана памет, която не е executable per se, не е директно, не екзекютвате от нея нищо. Обаче, вие всеки път динамично алокирате памет. И това, което може да направите, е да атакувате хипа локатора. И той да даде памет, която може да е на друг процес, може да се опита на атаката на хипа локатора ви да допринесе за създаване на Stack Overflow, или просто да промените стойност, която се използва някъде другаде в програмата. Това е локална променлива, която динамично вие сте алокирали. Съответно, каква е идеята? Линк листа, който имате. Този пейпър ще го кача на сайта, защото е доста важен за да разберете хипа локаторите, в принципи атаката от тях. Та, идеята тук е да интродюснем стак кенерито, което направихме в хипа. Защо? Защото линк листа, ако успеем да го изложим в един момент, че даден memory регион е free, т.е. в линк листа имаме free памет, то тогава този memory регион може да бъде даден на друга програма. Другата програма може да се опитва да търси постоянно същия този memory регион, да запише нещо там. И по този начин, реално, втората програма много варайтне данни на първата програма, докато тя работи. Това е идеята на Heap Explorer. Отляво имате просто стандартно как са ви наредени чънк-чънк дейта за нещо, което вие сте направили. Някаква дейта, която вие сте се локирали, имате си shared библиотеки и така нататък допълнително. Това, което вие искате да направите, тия чънкове
след shared memory, shared library, да имат някакъв protection. Съответно, това, което Linode предлага, е разцепване на linked листа, който хендълва едновременно и самата дейта, и метадейтата за memory page-овете, да ги разцепи на две, да имате memory page-овете от едната страна, т.е. метадейтата за алокациите да се случва отстрани, и да имате самите данни на друго място. Така че, когато се оверайтват данните, това никога да не може да оверайтне метадейтата за linked листа и по този начин да не може да кажете, че данен адрес от паметта не е алокиран в момента. Разбрахте ли? Да. Добре. Еми хубаво, това ще го кача после и сега